stane. Не се е много болка на един от участниците и ще се наложи той да бъде откаран спешно в болница. Сутринта с нищо не предвещава екстремния край на този ден. С изгрева на слънцето, фермерите се събуждат и се залавят с обичайните си задължения. Красимира обаче е притеснена. Тя е почти сигурен дуелист тази седмица и се опасява какво я очаква в света извън стопанството. На връха рождения си ден. Набързичко. Къде да го сложим да не се чува? Сега трябва зарядно да му сложа. Тя написа писмо, с което прекрати отношенията с мъжа си и се отказа от живота на отчаяна съпруга и домакиня. Аз нямах общество навънка. Не, не за това преди какво живота. След това какво ще стане? До тук вече... Различно, живота ми ще абсолютно различен. Много различен. Но... Това е важното. За това, да, това спечелиш не е малко. Това е голяма печалба. Да, но аз ти говоря за това предния живот, какво е било, нали? А няма значение. Време е, защото вече съм на 31. Сина ми е на 31 и след това е вика. Трябва да се замисля, вика нещо. Вика, човек. Хайде.